Как да постигнеш Old Money Style? Old Money Style се постига изключително лесно и същевременно изключително трудно. Първото нещо, което трябва да се избере, това е текстурата и материята на дрехата, която ще се носи. След това цветовата комбинация. Тя трябва да бъде предимно от земни тонове и леко монотонни. Материите, които повдигат визията, конкретно за Брунело, става дума за кашмир. Брунело е известен по света със своя кашмир. Той е изключително мек, изключително нежен, обикновено е в приятни цветове и е лесно комбинативен. Много често хората се чудят трябва ли да носят лого или не трябва да носят лого. Правилното според Брунело Кучинели е не трябва да има лого. Не случайно това се нарича тихия лукс. Аксесуар, който придава елегантност за Old Money стила, но същевременно не е натрапчив. При Брунело това е монили, така известното монили. Може да се намери при всички дамски дрехи. Това е аксесуар, който е направен от благороден метал. Интересното при него обаче е, че всеки елемент е едно малко зрънце, което има 52 фасета, колкото има брилянта. Аз съм Анна Ванчева, управител съм на бутик Брунело Кучинели. За повече съвети последвайте страницата на MDL.